Приятели, здравейте! В днешния епизод на Смисъл на застраховките ще поговорим по темата защо застрахователното мислене е най-ясният показател, че един мъж мисли за семейството си. Ами защото ако един мъж наистина мисли за семейството си, то той разбира, че във всеки един момент живота може така да се стече, че той да напусне този свят, семейството му да остане само. Да не визирам семейство вече с деца. Защото партньор, ако имаш само партньор, тогава е по-лесно, но в крайна сметка партньора продължава напред, той няма допълнителна тежест, нали, под формата на деца и по някакъв начин може да се справи с живота. Но когато имате деца, вече ще да стават по-различни, защото тези деца трябва да се гледат двама родители и това гледане има и финансово изражение. И съответно, ако един мъж вече има деца, той задължително трябва да подсигури съпругата си и децата за, нали, така наречения най-лош сценарий. Също така, това е задължително, т.е. той не може да няма застраховка живот, нали, в която ако нещо случи с него, нали, да може децата му да не останат бедни сарачета. Второто нещо, нали, което един мъж, който има деца, трябва да помисли, е всъщност какво би се случило, ако той първо не умре, обаче попадне в някой инцидент или се разболее от някакво заболяване, което му пречи да изкарва пари за дълго време. И даже му се налага да харчи пари. Какво ще стане пак с тия деца и с неговата съпруга, защото те разчитат на него, нали така? Той все пак е глава на семейството, нали, ако е мъж. Ако просто е джендър спишка, нали, тогава не знам, нали, там не съм много запознат, но мъжете обикновено са глави на семейството, те носят отговорност за цялото семейство, истинските мъже. Което означава, че той трябва задължително да си подсигури здрава застраховка, качествена, за да може, ако стане нещо с него, да има средства да плати, да оцелее и да не стане така, че да фалира, нали, семейството си заради липса на средства. След това, той като, нали, достоен човек, който мисли за семейството си, трябва това нещо да го подсигури за децата си и след това трябва да го подсигури евентуално за съпругата си. Или ако съпругата не може сама да си го подсигури. Така че ако тези неща ги няма в едно българско семейство, това означава, че мъжа е алабал. Не е истински мъж. Съжалявам, може би обиждам някакви хора в момента, нали, но аз имам право на мнение. Нали, както те имат право да се носят безотговорно из живота, нали, и като стане нещо с тях или с децата им да искат от мене все семейства да им помагаме и с пари, защото аз много преди да съм им помагал с пари, нали, когато децата им или те самите са болни, нали, защото просто те не са погрижили за себе си. Нали? Какво направя? Помагам, нали? Защото... Ама що? Защото имам. Ако нямам, как ще го направя? И съм се подсигурил, при мен да не се налага. Нали? Ако стане нещо с мене, нали? Имам качествено застраховане, аз, децата ми, съпругата ми. Не само имам застраховане в полза на фирмите ми, нали? Някои от фирмите, където нося по-голяма отговорност финансова, нали? Защото всичко става. Нали? Примерно имам фирми, които нося отговорност. Аз нося, как да кажа, моите усилия, моят труд, чрез моят труд аз нося отговорност за няколко милиона лева и съответно аз съм си направил застраховка в полза на фирмата за няколко милиона лева, за да може, нали, ако аз умра, да не стане така, нали, фирмата да го отнесе, защото някои хора разчитат на мен. Тоест има много нива на поемане на отговорност, които застраховането може да ви реши, т.е. да ви помогне. Качествено застраховане да ви помогне да бъдете по-отговорни и по-отговорни към хората, с които живеете или с които работите. Така че това е. Нали? Ще се радвам повече хора да помислят в тази посока. Генерално виждам, че повече хора вече го правят. Аз все повече и повече застраховки правя на все повече и повече хора. Ако вие имате нужда от повече информация в тази посока или вече сте взели някакво решение в тази посока, обадете ми се, много ще се радвам да работим заедно в тази посока, да ви направя застраховки, да са качествени, да вие да живеете добре, децата ви да живеят добре, всичко да ви е наред. Нали? Ако просто имате нужда от информация, пак ми пишете, ще ви отделя време, ще ви обясня, защото България има нужда от смислени, независими, отговорни хора. Всичко добро ви желая, до скоро!